После го бе. Стига бе. Изми го. Бимо, вляй вътре пък. А знаеш колко му се получава на клипче? Дай бе. Чакай се трябва. Леко много не бръм, че да ми пади мотор. Живеел, какво прави моето момче? Да влезе аз. Или в YouTube има да го гледат. Да влезе с мотора аз. Влези бе, плитко бе! Изгасна по средата, не мога да запалим. Между камените неговите гуми, знаеш какво става? Не мога да запалим. Май не вляза. Ти са намокли свеща. Дай се да мога рече, аз гледа да си измия бутушите. Снимай малко. Снимай бе. Ама не, снимам. Да, бе, гледам. Лайната фак. Много ме дразни. Що снимаш бе сега? Само да си измия бутушите. Да.